точно, когато знаеш на къде да се насочиш. Така да, цяло посока. Абстрактни такива. Да, много са абстрактни, няма, аз не мога така да... На мен така не мога. Свързваш го с нещо конкретно. Аз искам да нещо конкретно, с да знам откъде се почва. Ето това е темата. Да. Трябва да знаеш на къде, да. Ох, не мога така. Импровизира. Как да импровизира? Добре. Кажи за твоята посока. Не просто общо, за твоята посока да се каже. Твоя живот. В някоя сфера от твоя живот, Някоя сфера, която някаква искаш. посока, ако си харесал я. Не, аз обикновено се движа по... Аз обикновено се движа по... В смисъл, тръгвам на някъде и след това правя завой. Като не ми хареса посоката, ми хареса нещо в страни, свивам натам и започвам натам да върви. След това така. И де да знам, смисъл... Съм си поставила за цел нещо или за посока, защото в крайна сметка, когато стигнеш до това нещо, ще правиш след това. Смисъла не е ли в пътя, всъщност? Едно второ. Просто да пътуваш. Иди, да знам. Някой ти свърши бензина. Ако ти свърши бензина, тръгваш пеша. Супер. Или да кажем, викаш някой, ако можеш, нали? Или ако не си в пустинята, да кажем. Ако си в пустинята, започваш да вървиш и съответно в някакъв момент те настига пясъчната буря и до там. В смисъл, целта е изпълнена, деца вика, на пътуването житейското. Не знам повече